Ау! Взел яйце. И после е тук. Слоупър по-далеч. С коя стъпка? Еми, може също, да, тя е хубава. И после? Сега имаш за левия крак и много ръки. Малко долу е. И коя е хватка такова? Да. За левия е това? А е. Къде стъпваш? Еми има една... Това трудно е. Давай просто отпани. Да. Айде горе. Да. Намести си стъпчиците. И горе. Да. Стъпваш по-височко и отиваш на слопър. Е, до това, нали? Да. Сега изнаси десния на високо. Отиди към обратно. А така. Сега можеш горе направо. Той е малко пандор. Аз... А така. Ама е хубава. Сега си намести вече патките и да трябва да минеш в дясно траверсче. Добре. Цък. Да. Имаш в дясно една. Супер. Сега трябва да качиш и левия малко, може би. Има една маркирана при малко по-високо за левията. Или така, хубава е една горе. Да. И сега вече ръба е жесток. Да. Да. Екст. Е, да, леко насрано излиза. Жесток е, мой ме... Има иглички тук. Е, много е як. Има беляска тук. Е, мега е як болдена. Да. Мега работа. Супер, че си го отворили. Поздравления за девелоперите!